Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. Днес това е второто видео, което правя. Както обещах, гледам да наваксам за периода от следващата седмица, в който ще ме няма. Надявам се да не бъда мразена за това, тъй като по принцип не съм фен на прогнозите седмица за седмица, ден за ден. Този път реших да го направя, защото и пък и самия период, в който съм го определила, е малко излизаш от рамките на 7 дена. Тук ще разгледаме за всички 12 зодиакални знака, не намесвам конкретна сфера, времева рамка близко бъдеще, тъй като другата седмица те първа предстои. Срокът е, т.е. дните, за които ще гледаме, е 13-20 юли 2026. Най-важното, което се случва като акценти, като послания, съвети, насоки, който както желая така да ги приеме. Не намесвам конкретни зодиакални знаци, с които да взаимодействате. Разбира се, и само ако не ми се дадат по този начин, вземете това, което ви резонира в момента с вашата ситуация. Останалото го оставете за този или за тези, за които или който е предназначено то. Добре, докато подготвях двете колоди за четенето, едната ще е основна, другата ще е допълваща, ми изпаднаха 9 жезли ни нагоре, ни надолу. Това означава, че някой е на път да прегори. Виждам едно изключително изтощение. И тъй като на дъното на двете колоди останаха пентакли, за мен по-конкретно е свързано с работна сфера финанси. Тук искам да апелирам към тези от вас, за които резонира в тази сфера. Не давайте максимума от себе си. Понякога човек усеща, че колкото повече дава, толкова повече ще получава, но по принцип тази мисъл и идея имат точно обратния ефект. Рискувате жизнената си енергия буквално. 9 жезли, ще я покажа в права позиция, но падна ни нагоре, ни надолу. Това означава, че някои от вас стоят стабилни, но други от вас са на ръба. 7 картики, 7 акцента, както вече обясних. Не намесвам конкретна сфера от вашия живот. Каквото излезе, това ще говорим. Период времева рамка 13-20 юли 2026. Айде, Слънце, Луна, Асцендент и Венера, силни разположения във всички 12 зодиакални знака. Моля за акценти за периода от 13 до 20 юли 2026. Какво се случва, какво е възможно потенциално да се случи, какво да очакват тези, за които е посланието. Айде да видим какво се случва за някого тук в периода 13-20 юли 2026. Да видим. Дявола. Между другото, този дявол го видях още когато избирах колодите за това четене. И тогава първото нещо, което осъзнах с дявола, е, че някой ще се опита да провокира най-лошото в самите вас. Възможно потенциално и някой от вас да сте имали изключително труден характер, т.е. трудно минало, трудно детство, трудни партньорства, тъжни спомени, тъжни и тежки спомени. Бъдете внимателни. Възможно потенциално това послание да е отнесено към козирозите или за тези от вас, които взаимодействат с козирог. Вие преценете по-точно дали за вас или за човека, с когото взаимодействате. Но тук виждам последователност. 5 чаши, 6 чаши. Има нещо, което е изваждало, как да кажа, собствената ви личност извън контрол. Сякаш има нещо конкретно, което по някакъв изключително несправедлив начин за човекът от среща. Пак казвам, някой ще се опита през този период да изкара най-лошото от вас. Нещо, което по-скоро част от характера ви, с която сте се борили в миналото, пак казвам, дали в детство, дали в предишни връзки, дали нещо, което е като болно място в самите вас. Имаме и картата на действието. Така че бъдете внимателни за тези от вас, за които е посланието. Други взаимодействия, везни, смъртта. Все още не сте излекували тази част от себе си, така че внимавайте, защото понякога всеки човек има светла и тъмна страна. Въпросът е тук, коя ще позволим да, как да кажа, да бъде начална позиция, да води парада, така да го кажа. Но определено е възможно потенциално да повторите грешки от миналото. Възможно потенциално е някой да се опита наистина да ви изкара лошите в ситуацията, в случката, в картинката, напълно умишлено. 9 чаши.
двете чаши. Определено е свързано с любовни отношения. Добре. Този път съм решила да правим всяка една подточка и да уточняваме. Добре, кажете ми за дявола малко повече. Но точно тази карта видях и днес, може би преди около час, когато избирах буквално колодите и падна точно тази карта и всички карти около в другата ми ръка просто се разпиляха по бюрото. И буквално наистина нещо, което усетих е: ще те провокирам да ми покажеш най-лошата част от себе си. Съвсем умишлено. Да видим. Кажете ми за дявола. Възможно потенциално е да е свързано с пороци, ревност, пак казвам нещо като характер, нали, което не е доизлекувано. За всеки ще е нещо различно. Кажете ми за дявола. Глупакът, трите меча, трите жезли, магиосникът. Определено някой тук не е излекувал нещо в себе си. Това е по-скоро като стара травма или нещо не лошо заключено в самите вас, но по-скоро нещо, което сте били преди, защото имахме 6 чаши, 5 чаши. Виждам, че всъщност се борите. Възможно потенциално също така да взаимодействате и с водолей, близнаци. Обаче определено някой ще провокира много лошо енергията ви. Бъдете внимателни. Напълно нарочно, бих казала. Някой тук с изключително глуповато и безразсъдно действие ще очаква вие да избухнете. И лошото е, че тук ще бъдете много лошо обвинени в дадената конкретна ситуация. Ето имаме отново 6 чаши с трите меча. Така че опитайте се в този период да контролирате емоциите си, защото те ще бъдат атакувани от всеки ъгъл, дет се вика. Някой тук очаква вие да кипнете, някой тук очаква вие да покажете лошото в себе си отново. Напълно умишлено. За някой от вас това са любовни отношения, за други от вас е свързано с работна сфера, финанси. И е много свързано най-вече с онези 9 жезли, които останаха докато подготвях колодата за това четене. Някой ще е на ръба, друг ще изгори. Така че бъдете внимателни. Някой тук очаква да стъпите на криво. Ето го. Възможно потенциално е това да не е от сега, но по-скоро да се усети по-силно през този период. Добре, да видим какво още. Какво ще се случва за зодиакалните знаци в периода 13-20 юли 2026. Моля за акцент. Нещо се върна. Оп! Колелото на съдбата падна точно върху дявола. Не ми харесва, че колелото на съдбата се обърна. Всъщност това се явява изпитание за вас. Точно това, което някой тук е бил в миналото. Възможно потенциално е в началото да се почувствате объркани от създалата се ситуация, но някой тук буквално ще бъде на кръстопът между разум и сърце, защото имаме асо, чаши. Имате опит, имате доста изграден опит, наистина. Някой от вас доста се е парил от собственото си жило, от собствените си грешки, но някак си този път някой ще успее да послуша вътрешния си глас. Да имате предвид, че това е изпитание. Не нито късмет, нито промяна, нито щастие. Да запазете себе си. Не действайте в никакъв случай импулсивно. Лъв също излиза. Висшата жрица воден знак. Не вземайте прибързани избори. На доза силна импулсивност. Определено някой ще разклати емоционалността ви с дявола. Може буквално да ви прелее чашата, ако не запазите себе си. Наистина, ако не си спомните какви не трябва да бъдете. По-скоро какви сте били преди в миналото. Доста интересни послания. Буквално си фръкна върху дявола. Та пак казвам, това нито е късмет, нито е на добра промяна. Това си е лоша работа. Втори голям аркан. Ужас.
Добре, да видим нататък какво се случва. Кажете ми за колелото. Пак казвам, свързано е конкретно с две сфери до момента, но като цяло това е едно цяло послание за някой от вас. Да видим. Кажете ми за колелото. Защо обърнато? Рицар чаши, кралица жезли, кралица мечове. Много е интересно тук коя страна ще изберете от себе си. Логика или обратното, разрушение. Защото кралица жезли има в себе си една изключителна енергия. И най-вече когато е подхранвана от енергията на дявола, може да бъде изключително разрушително, така да кажа. Буквално може да изгубите себе си и да се превърнете в това, което някога е било забравено. Или някога сте били. Та много е важно тук кое ще изберете. Рицар чаши. Коя стара, дали ще изберете старата версия на себе си или тази по-логичната, по-мъдрата, по-израсналата. Защото до някъде кралица жезли много се доближава с енергията на дявола. Кралица жезли не мисли, тя действа под импулс и силна огнена енергия. Да не кажа изпепеляваща. Та тук всъщност пак казвам, това е изпитание, коя част от себе си ще изберете. Възможност имате, стига да я видите. С 4 чаши, 3 пентакли. Тук всъщност това е изпитание за самите вас, не толкова от срещната страна, не толкова от човека, от който идва изпитанието. То е ясно, че щом той ви провокира, той или тя ви провокира по такъв начин, то е ясно, че до някъде не е с всичкия си или ви познава изключително добре. По-скоро това е изпитание за самите вас, към коя част от себе си ще тръгнете. Дали можете да бъдете стабилни и дали сте останали такива. Това е важното тук. Да имате две кралици в това колело. Въпросът е коя ще изберете. Коя част от себе си ще изберете. Това е важното тук. Имам усещането, че за някого това е едно цяло послание. Може би ще се движим конкретно по този начин. Добре, да видим. Какво още за зодиакалните знаци? Какво още през периода 13-20 юли? Смъртта. Хора, какво правите бе? Само големи аркани падат. Смъртта, императрицата, крал чаши. Секунда само да видим. 6 чаши. Отново картата на миналото, отново спомените, отново кралица мечове, крал чаши. За някой от вас, ако е свързано с любовни отношения, всичко това, което видяхме до момента. Тъй като отново виждам кралица чаши и виждам крал чаши, най-вероятно това ще е вашият партньор. Изключително емоционално импулсивен. Ще кажа защо. Тъй като виждам, че ви предстои избор, който е свързан с това пречистване и трансформация, но генерално свързан с самите вас. Защото тук колелото на съдбата обърнато не е случайно. Особено в този изкушаващ комплект с дявола. Всъщност тук вие сте поставени пред избор. Или да приемете себе си с лошото и доброто такива каквито сте, или да се изчистите веднъж завинаги от това, което ви дърпа назад. Изборът е ваш. Енергия на Скорпион излиза. Императрицата, 6 чаши, 5 чаши отново. Да имате възможността поне през този период да направите чистка в живота си. Нещо като лятно почистване. Много е важно да запазите стабилността си тук с 9 пентакли. Смъртта. Дайте да я видим тая смърт.
Ето. Интересно до тук е, че в тази комбинация до момента виждаме дявола, енергията на изкушението, енергията на, айде да не кажа лошото, но лошото в самите нас. От друга страна виждаме колелото на съдбата обърнато, което идва като лош предвестител. Кое ще избереш? Ще се върнеш ли към себе си или ще избереш чистката, трансформацията? До някъде и прераждането, бих казала. Айде да видим за смъртта. До сега големи аркани. За някой от вас този период ще е изключително важен. Конкретно не засягам конкретна сфера, но тук повече ми се върти за любовна сфера, за някой от вас работна сфера. И разбира се, личностно израстване. Но която и да е от двете сфери засяга промяна. Да видим. Кажете ми за смъртта. За някого тук. Умереността, двата пентакли. Рицар пентакли с 10 пентакли. Както казах, семейни и партньорски отношения. Но тъй като за момента тук не виждам емоцията, не виждам чашите, ще го прехвърля в другата сфера, защото така е правилно. Рицар пентакли с 10 пентакли означава, че има някой, дали във вашия колектив партньор, с когото или не сте равни, или няма баланс между вас. Тоест от доста време няма напредък в партньорските отношения. Трудно е да достигнете тази енергия на 10 пентакли, която е изключителна йерархия. Тоест, изключителна стабилност в финансите. Дет се вика като партньорско семейство. Трудно е да го достигнете. Някой тук е изключително с детско поведение, детски начин на мислене, разсеян, разхайтен, но не виждам стиковката тук, не виждам баланса, не виждам единият да мисли, другият да действа, защото в работната сфера и особено в партньорствата стиковката е такава: аз мисля, ти действаш, аз предлагам, ти одобряваш. И стигаме до единодушно съгласие, т.е. чашите ни да са равни. Аз тук това не го виждам и това се случва от изключително много време. Има едно колебание. Някой мисли повече за себе си. Ето го, двата пентакли, 6 жезли, отдолу имаме Judgment, Везни, Дева. Някой тук изключително не знае къде се намира. И да се върнем на смъртта. От това, което виждам, пак казвам, от изключително дълго време не се случва нищо. И през този период, ако не вземете мерки за изчистване на пространството, стари партньорства, грешни решения, ако щете, това няма да се промени. Все по-бавно ще стигате до желания успех. А всъщност с правилните хора, които да ви донесат баланса и умереността в работната сфера, имате ли тези хора, ще достигнете този връх. Тоест, успеха, победата, признанието. Но има колебание. И ако отнеса тази енергия към вас, по-скоро и вие се колебаете в взаимодействието си с тези хора. Защото 10 пентакли говори за колектив, не е за един човек. Добре, продължаваме нататък. Да видим какво ще се случва в периода 13-20 юли 2026. Най-вероятно този път видеото ще е малко по-дълго, но както вече обясних, другата седмица ме няма, така че гледам да компенсирам с нещо достойно. Тук нещо падна. 10 пентакли, 4 меча. 3 чаши, кралица пентакли. Добре. Това тук най-вероятно е свързано с това тук. Отново виждам 10 пентакли. 4 меча. За някой от вас ще предам едно отделно послание към това и ще приключа тук, защото този път виждам кралица пентакли.
ако успеете да си позволите тази енергия на смъртта, защото виждам, че някои от вас се колебаят. Възможно потенциално е тези хора, с които си партнирате тук, да са ваши приятели. Обаче те не са правилните хора. Казвам го, те не са правилните хора. Ориентирайте се към друг тип сътрудници, така да кажа. Това е проблемът тук. Трите чаши. И имаме 4 меча. Така както казах, ето ги 10 пентакли. Тези хора ви изтощават. Тоест тези хора най-вероятно черпят от вас идеи, черпят от вас средства, защото имаме и кралица пентакли. Отново виждам и двата жезли. Трябва да направите генерални избори. Имате възможност, обаче дали имате желанието? Оставям на вас да прецените. Така че смъртта и тези две карти тук се допълват за някой от вас. Ще допълним и продължаваме напред. Кажете ми за 10 пентакли, 4 меча, извинявам се. За някои от вас това продължава още от април месец и за други от вас октомври миналата година. Особено ако е свързано с работна сфера, финанси. 10 пентакли, 4 меча, моля. Така че за тези от вас, които си партнират с приятели, хора от детството, на грешния път сте. Кажете ми за 10 пентакли, 4 меча. Да видим. Доста трудно говорят. Да видим какво ще дадат. Моля за допълнение. Добре. Паш мечове, паш пентакли. 7 пентакли. Както казах, това го търпите от доста дълго време. И продължавате да го търпите. И най-вероятно ще го търпите и през този период. Време, търпение, назад във времето, напред във времето, паш пентакли, паш мечове. Вие давате, но в същото време вземат от вас ресурс, информация, енергия. Лоша работа. Паш мечове, 3 пентакли, 5 меча. Тук с 4 меча, ако не вземете мерки, тук с смъртта, възможно потенциално е да се случи най-лошото в работна сфера, финанси. 7 меча. Както казах, някой тук ви ограбва. Продължаваме нататък. Пак казах, някои сте на грешния път с грешните хора. Но или отказвате да го приемете, или отказвате да го приемете, осъзнаете горе-долу едно и също. Просто нямате смелостта да го признаете пред себе си. Да видим по-нататък какво още. Нещо се завъртя. Какво ще се случва в периода 13-20 юли 2026? След завръщането ми започваме с колективните любовни четения за обвързани и необвързани за всяка една зодия. Интересното е, че върнах точно тази карта в колодата и тя падна отново. Явно не е случайна. Добре. Да тръгна да обяснявам, че колективните любовни четения за месец август ще започнат след като се завърнат, т.е. или в седмицата, която е от следващият уикенд, или около 20. Да тръгна да говоря за тази карта, която всъщност върнах в тестето, но тя така или иначе падна. Та случайни неща няма. Имаме Judgment, имаме Асо мечове, крал жезли. Някои от вас ще разберат истина, която ще провокира яд, разочарование в същото време, но най-хубавото, че ще изпитате освобождение и облегчение, т.е. ще се чувствате будни и осъзнати. 7 меча, както казах, не е приятна истината. Предателство, лъжа, измама, която буквално ще ви вбеси и разочарова. Но, както казах, ще се почувствате освободени, будни и осъзнати. 5 меча, паш пентакли, светът. И именно с това осъзнаване и с тази истина, която ще разкриете, ще затворите нов цикъл и ще започнете нов. Тоест, затваряте едни отношения, отваряте други. Добре. Да видим. Кажете ми за този крал жезли. Но определено, пак казвам, няма да ви се хареса. Кажете ми повече за този крал жезли. Слънцето, картата на истината, справедливостта, 6 чаши. Може да са приятелски отношения, може и да са любовни отношения, но виждаме картата на емоцията, на спомените, на детството, ако щете.
Слънцето. Приятелство. Добре, ще го оставим приятелство. Казват приятелство. Възможно, определено ще приключите приятелски взаимоотношения. Справедливостта, дявола. Пак той е дявол. Както казах, посланията вървят любовна работна сфера. Вие усетете за коя от двете сфери ви пасват, резонират, се намирате. Слънцето е свързано с яснота, освобождаване и, както казах, дори вид пречистване, защото видяхме и judgment. Определено ще скъсате отношения с приятел. Възможно потенциално е да е Везни, Козирог, Лъв, но имаме и 10 меча. Виждаме да ставате хладни, безразлични и затворени за този човек. Без значение дали е мъж или жена, второ няма полове. Всъщност виждам, че с този човек сте извървели изключително дълъг и труден път, осеян с конфликти, разногласия, спорове, войни, дори също бих казала. 5 меча, 5 жезли, но всъщност има нещо кармично във вас, т.е. като приятелство. Та възможно потенциално е това тук да е свързано именно с този човек. Виждам, че от доста време или се познавате, или сте заедно. Възможно потенциално е да сте израснали заедно. Защото, пак казвам, 6 чаши е енергията на приятелството, на спомените, на чистотата, която е имало между нас. Та, пак казвам, ще бъдете разочаровани. Но свободни и будни. Което, разбира се, е по-добрият вариант. Какво още? Периодът 13-20 юли 2026. Какво се случва за някого тук? Висшия жрец. Аз продължавам да виждам големи аркани. Телец, рак. Годеж, сватба, празненство, поемане по нов път. Губите нещо, но и получавате нещо. Императрицата за някой от вас е свързано с бременност. Само да кажа. Научавате го. Ако е свързано с тази сфера, искам да кажа, че свършва дълъг и извървян тежък път. Някой тук е вярвал, но не само и вярвал, а и се е трудил за вярата си, за молитвата си, за надеждата си, което е изключително значение. Со жезли, кралица чаши. Та предлага ви се такава възможност, такъв шанс. Отново казвам зодиите: Телец, Рак, Дева, Скорпион. Но определено труден период, свързан с тази сфера, тема, приключва и се отваря нов път за това. По-лесен, по-лек. Ето го. Та някаква мъка, свързана с това, приключва. Добре. Да видим малко повече. Кажете ми за висшия жрец. Та всъщност висшия жрец тук се явява като благословия. Ако щете от духовни водачи, ако щете, които вас ходят на църква, палят свещ, молят се, каквото ще да е в този морет на мисли и разбирания и надежди. Кажете ми за висшия жрец. Друго, което исках да кажа е, вече качих в публикация следващата тема. Там излезе от оракулите нещо свързано с дете, така че отново казвам, за някой от вас се появява такава възможност, тъй като там посланието е без времева рамка, но ето, че тук за този период вече излиза такава. Имайте го в предвид, ако резонира за някой от вас. Пак казвам, следете ги тези неща, постоянно качвам информация. Разбира се, за тези от вас, които се интересуват. 4 пентакли, висшата жрица, магиосникът. Добре, кралица жезли, крал мечове. Магиосникът е една изключителна енергия. Тук имаме последователност в арканите. Магиосникът, висшата жрица. Сякаш някой тук знае, че това ще се случи. Интересно.
Да не кажа, че някой тук е манифестирал сбъдването на това нещо. Сякаш някой тук отказва да пусне тази идея. Доста интересно. 8-те жезли. Но всъщност очаквайте новини или раздвижване в тази насока. Да. Рак, близнаци, отново скорпион, риби. За тези от вас, които най-вероятно очаквате да се случи скоро, пуснете тази фикс идея. Най-вероятно това ще се случи в сезона на близнаци или рак до година. Това е специфично послание. Тоест може да очаквате чудото от май месец нататък. Добре. Още една карта и приключваме. Какво още? В периода 13-20 юли 2026. 9 чаши. Щастие. Щастие след болка. Много интересно послание. Някой тук се чувства щастлив, удовлетворен, пълен. След, пак казвам, труден период. О, да. Паш чаши, 10 меча, кралица жезли, магиосникът, 6 чаши. Добре, аз няма да ровя нито в болката, нито в щастието. Просто казвам, че това щастие ще ви заради изключително силно. Ще се чувствате невероятно. Определено това щастие тук ще ви излекува и ще ви изпълни с един особен чар и магнетизъм. Но определено е след приключване на труден период, разочарование, болка. Добре, завършваме добре. Нещо тук отдолу искаше да се мушне. Да, 3 меча. Кажете ми за 9 чаши. Какво е това щастие тук? Кажете ми за 9 чаши. Четирите жезли определено ще празнувате нещо. Това виждам на дъното. Ти какво си? Стига. Колелото на съдбата. Това вече мога да го нарека промяна към по-добро, късмет, нови хоризонти. Вселената казва, действай. Време е. Дойде времето за щастие, дойде времето за радост, за празник. 4 жезли. Я да видим отдолу. 10 меча. Определено някой тук след труден период приключва труден период. И за мен това е много свързано, защото забележете, имаме 2 пъти колелото на съдбата, видяхме 2 пъти дявола, видяхме 2 пъти 10 пентакли, 6 чаши, смъртта. Определено тук посланието за някой от вас е едно цяло. Или в конкретна сфера, или генерално в живота ви. Но определено този период завършва с щастие. И пълнота, лично удовлетворение и спокойствие. Празник на първо място за душата, след това за самите вас. Дето се вика вече отдъхвате си. Вау! За някой от вас приключва труден финансов период. 4 жезли, 5 пентакли. Ставате по-смели, по-отговорни, по-стабилни в този период, в тази сфера конкретно. Но трябва винаги да бъдете на щрек с паш мечове и да не се разклащате. Кажете ми за колелото на съдбата и с това приключвам. Кажете ми за колелото на съдбата. С какво е свързана тази промяна, късмет, отваряне на нови врати, ако щете. Или пък вече врати и пътища, през които ще поемете. Колелото на съдбата. 5 чаши. Справедливостта, умереността. Получавате справедливост на емоционално ниво. Сякаш в миналото сте загубили нещо или сте се разочаровали многократно за дадено нещо. Но въпреки всичко сте запазили себе си.
чувството си за отговорност, за справедливост, баланс, паш чаши, обесеният, трите чаши. Определено ще има какво да празнувате през този период, но приключва някакъв наистина много труден и болезнен цикъл. Период. Особено за тези от вас, които е свързана 9 чаши, колелото на съдбата и 5 чаши. Ами хора, надявам се да съм била полезна. До нови срещи. Чао!